Преди няколко години Велина научава има родствена връзка с великата райна княгиня, ушила знамето с девиза «Свобода или смърт». Това още повече вдъхновява студентката да направи известни зад граница едни от най-драматичните моменти от българската история. Райна Поп Георгиева Футекова е човека, който е създала така нареченото велико знаме «Свобода или смърт» по време на Прилското възстание. Една горда жена, честна жена, възпитана, образована, паметни моменти от априлското въстание като кървавото писмо на Тодор Каблешков, ушиването на знамето на панагюрските въстанници от райна Поп Георгиева, смъртта на Никола Войновски и на Христо Ботев са само част от сценария на филма, който Велина ще разработи за дипломната си работа. Колекционер е предоставил безвъзмезно оръжие и униформи. Имам пушка като на Стефан Караджар Наутка. Това са пищови на повече от 150-200 години. Харесах идеята, защото ще се види в чужбина. А младият актьор Ерик Трифанов се превъплъщава в образите на Панайот Волов и Никола Войновски. Искаме да предадем и от тези тежки моменти за България тогава. Но със сигурност се надявам а, поне да запалим искрата в, тези млад... в това младото поколение. Защитата на дипломата работа на Велина в Бирмингам е на 25 май. След това авторката ще излъчи филма в социалните мрежи, за да разкаже за героичната саможертва на въстаниците и порива към свободата на българите през бунтовният април на 1876 година.